изключително удоволствие да присъствам днес на този прекрасен празник, на това събитие, а именно откриването на втората зала в София, The Lidl Gym. Всички знаем, че спортът е богатство и аз искам да благодаря на Александър, на моя приятел Марти, на целия му екип, че те правят това за нашите деца, за нашето младо поколение, да растат здрави, да бъдат дисциплинирани, отговорни. И наистина ми се пълни душата, когато видя, че се прави нещо за спорта и се откриват бази. И тази прекрасна зала, наистина искам да пожелая успех за напред по пътен вятър. И само да добавя, че моята дъщеря беше част от този уникален и професионален тим. И се радвам, че тя е дала частица за развитието. Успех и благодаря ви! Благодаря, Крас.